Да, здравейте всички, аз съм Creator и днес мисля да започваме едно survival учение на Minecraft. Това вероятно ще е... Да, това е първият ми survival, в който снимам. И нека да започнем. Влизаме в синглплеер, създаваме нов world. Ще кръстя world си... така... Опа, греш. Survival, окей. Да, моето име е Survival. More world options. Някакъв seed, random seed. Айде да е Survival. Айде така, готово. Сега... Айде... Не, също няма да взимам честа. И създаваме новия world. Уоу. Точно на ръба. Мамка ми, аз паднах. Еми. Това може да се очаква от мене. С нубските ми умения. Anyway. Сега да намерим начин да се измъкне. Мамка му, зомби, умирай, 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 умирай. Умирай. Стой далеч от водата, стой далеч от водата, не! Мамка му, умрях. Няма стане на малко. Нека съберем доста. Гравел, тъй изглежда високо. Стига толкова. Упс. Да. Отиваме да се изкачим от най-високата част на равина. Ето тук. Да, лъжи ми станаха. Окей. Така. Нека се огледаме. Кравички, супер. Лол, село, супер. Така, гора, планина. Идеално. Перфектното място за живот. В Plains Biome. Само трябва да се огледам за овце. И куче да изсикам. Опа, фреймдроп. Прави се. What the fuck. Странен фреймдроп. Както и да е, супер пещерички. Ще ги експорнем някое време. Сега нека си направим една брадвичка с крафтинг тейбъл, нали? Така. Готово. Готово. Така. Така. Нека отсечем около 20 дървета. Това ще е достатъчно. Всъщност 20 лога трябва да събера, не да отсека 20 дървета. Чувам скелет, който се разхожда някъде тук. Но не се е заплатил към мене скелета. Още маличко. Не, всъщност е достатъчно. Ако се върнем в селото и да оберем фермите, ще вече обърнях. Странен фреймдроп.
Супер оферта. Говорим тук. Супер, Diamond, Gold, Iron, Меч, Iron Key. Добро начало. Много фреймдроп. Мисля да остана в селото, да започна от тук, нали, сървайвалчето. Той, че си има изградени сгради и не се налага да строя. Опа. Моя грешка, щупих по грешка и две работи, но не беше по-ясно. Морковите. Само 9 моркова. Жалка работа. Сега трябва кълъвствам. Сега нахраня. Първо. Трябва ми да покупаем малко. Още около обяд. Имаме достатъчно време. Къде е този скелет? Където се разхожда. Явно обмисля как да ме убие. Сега тук. Нека се върнем и да определяме насам какво мога да намеря. Нищо. Абсолютно нищо. Тук. Всъщност има айрон. Упс. Заболях. И като взимам айрона. Тук има още айрон. О, още айрон. Идеално. Да. И се чудя къде ли е този скелет. Ето го. Ела ми. Мари, мръсно нещо си. Пърбаско къде. Мръсно пърбаско къде. Айрон, аз обичам айрон. Вземем този кол. Още е айрон. Да го вземем. Айрон. Зомби. Готово. Нека продължим с копането. Така, нека се направим няколко стика за торчове. Готово. Осветяваме цялата пещера и после отбираме ценностите, родите. Се отгледам за нещо, което
Не съм изпуснал, да. Да, обрах ми. Тук още айрон. Вземаме го и него. И нормално. Дали ще успее да го убие? Да, ще успее. Супер, ендер пет. И още един. Айде да разгневи се. О, фак! О, май. Мамка му. За малко да умра. Готово. Има още малко кол. И айрон. Не, всъщност не е го айрон. Привидявам се. Между другото съм на най-новия снапшот 14W21D. Затова може да има... Нали, затова виждате шелдонита и там гранит ли беше, как беше, не помня. Да. Все още не мога да им запомня имената. Това мисля, че беше с Алхама, не помня. Алхам 10. Да вземем останалата част. Колко е на него? 57, супер. Достатъчно, за да се направя броня. Дали навън вече не е нощ? Ооо, колко много айрон на едно място. Да. 6 блока айрон, т.е. 6 руди на едно място. Добре, нека се върнем горе. Се четворна в пещерата. Още. Ужасно. Нека остана тук. Ще стана тук, за да си направя храната и да се върна горе пак. Регенвай. Така. Стаки 3 айрон, супер. Играя от няколко минути. Това е да си професионалист. Или да имаш добър късмет. Голям късмет. Крафтваме на върха. О, 3 врати. Омага. Променили са го. Супер. Няма вече се стакват вратите. Това тук, това тук. Кол тук. Айрон също. Но, бол. Ще си го използвам, но нямам стрели. Нека малко модифицираме къщичката.
Айде още много. Готово, сега пръчки. И фенсчета. И готово. Идеално. Само трябва да направя една врата. Добре, фенсгейт. То. Аха, идвай. Така. Влизай. Подгонили са го зомбитата. Гъркия. Еди, влез вътре, бе. Влез вътре, бе, ей! Абе, аз на кого говоря? Глей го. Но така. Да вземем айрона и да го спичем. Това е достатъчно. Нека махам това. Да освободя малко пространство. Гледай го, той пак излезе на... Уху. Подплаши се, горкия. Оплаши се. Има хубава офертата. Да, нека стане тук. Мамка. Моите вилиджърс имат са квартиранти. Как ти иде? Какво правиш така е? Какво правиш на верандата ми? Ей! Май си тук е! Какво ще да правим? Ще да пикая на... Това е достатъчно. За полностак. Нещо наоколо, което да е заплаха, няма. След днес крипари и скелет. Долния скелетон там. Нищо заплашително. Оставяме това тук. Така. Имаме един даймонд. Сега ще го оставя тук. Изчакваме да се пече. Ще избия тия паец тук. Упс! Ударих нещо, което не трябваше да удрям. Айде, къде е? Станем на половина. Стане тук. О, супер, две къщи с букшелф. Един букшелф само трябва да се крафтна още. Идеално. Супер. Идеално оферта 36 лотен плюс за Емералд. Аз трябва да заключа тук, да сложим осветление. То. Ако обичаш, се махни от вратата. Нека видим какво стана. Още един айрон, само трябва да изчакам. Айде, влизай. Ако щеш. И нека си крафна армора.
Една каска. Ставяме си го. Готово. Слънцето изгрява. Добре, избих го. И Колбера и останалите ферми. Не успях, нали? Добре, сега. И готово. Тук има още. Фреймдроп отново. Така, малко. Може би трябва да сложим някакъв блок върху водата, за да не падат вътре. За да не пада вътре житото и семената. Да, нали? Е доста трудно да ги махна после. Или по-точно ме мързи да го направя. Вярвам, че не видях никъде картофи. Само моркови. Моркови ще да кажа. Някъде отново има проект. Да, и така. Пича. Още един. Гледай го защитава своя вид. Идеално, но и пържолки. И там прасчето. Аз ги наричам пържолки или бекон. Се огледаме наоколо, да видим какво има, какво няма. Определено няма овце. О, идеално. Това езеро е доста готино, да ми хареса. Вероятно ще има някаква постройка. Доста добре изглежда. На фона на дърветата и възвишението там. Тук има пещера. Нека отида да поразгледам още наоколо. Странно. Фреймдроп отново. Май също има езерце. Не. Да, в езерото. Май, или пък не знам. Мамка му няма никакви овце. Няколко снимки му след. Ми трябва 12. Още доста паец ще изгубят живота си. Още да се отгледам наоколо. Нищо интересно. Добре, връщаме в селото и мисля да приключвам с клипа. Мисля, че стана твърде дълъг. Добре.
Надявам се клипа да ви е харесал. Аз съм Creator и ще се видим в следващия епизод. Бай!